Една заскрежена любов. Участват Тейлър Кол, Джак Търнър, Рукия Бърнард, Дюшейн Уилямс и други. Оператор Пол Съдърман. Весела нова година и на теб. Пазарувал си? Не можех да се появя с празни ръце. Аз също бях на пазар. Сценарист Ерик Брукс. Отива ли ми? Като корона на кралица. Това ли е? Режисьор Гари Йейтс. Чакахте, за да го отворя. Кара, прекрасна е. Гордея се с теб. Това е само мостра. Трябва да я одобря. Какво чакаш? Има много за редакция. Проваленият обир, признанието в 16-та глава, новият край. Нов край? Да, нямам търпение да го прочетеш. Вземи мострата, но трябва да я върнеш. Не знам, някой ден може да е много ценна. Бен! Добре, обещавам, ще я върна. Точно така. Благодаря. Меган? Да? Синдри иска новата корица днес. Но ние вече я завършихме. Форматът е грешен. Запази залата, поръчай осветлението и кажи на IT-то в какъв формат да снима. Зелен или бял фон? Бял? Няма да фотошопвам модела на Луната. Изпрати цветя на пиара на Ариана. Не е ли работа на маркетинга? В момента са затрупани. Трябва да го направим. А ние не сме ли? Моля и благодаря, Итан. Бърз въпрос. Ще ми трябва ли още една химикалка? Чакате доста продуктивен следобед. Не казвай да на всичко. Не казвам да на всичко. Здравейте! Обажда се Меган от списания Хейден Лейн. Трябва да отложим малко. Да, да, но... Ти кое харесваш? Искам твоето мнение. Това е просто логото на компанията ми. Това ми е любимо. Това ли? Всичките са хубави. Шегувам се, не го избрах. Не питай мен. Не аз съм основала най-голямата компания за сноуборд. Нито си напуснала, за да основеш най-малката такава. Може би, но тази компания има чар. Добро е. Харесва ли ти? Може да го предложа на Портър Мейсън. Имаш среща? Но има и лоша новина. Каква? Ще бъде на езерото Клара и иска да работим там. Не е лоша новина. Да, но пътуването трябваше да е почивка. След 2 седмици продължаваш... Бен, това е важно. Когато сключиш сделката с Портър, ще имаме повод за празник. Докато работиш, ще поканя Меган. Да, чудесна идея. Да? Добре, ще й предложа. Тя определено се нуждае от почивка. Добре, ще го принтирам. Супер. Ще се видим до вечера. Да. Топла отпечата. Окончателният вариант на корицата. Спасяваш ми живота. Знам, че е празник. Дано не ви натоварих. Не, не, съвсем не. Дизайнерите ще очакват твоя знак. Как успяхме да те привлечем? Има ли нещо друго? Не, забавлявайте се. До вечера. Благодаря. Да. Синдра? Какви са тези снимки? Идеи за раздела за пътуване. Ние нямаме такъв. Вече имаме. Все повече жени обикалят света. Трябва да станем част от това. Надявах се да го пуснем през февруари, но съм затрупана. Ще ви помогнем? Знам, че не е работа на ръководител. Проекти, но... Не, не, не е там проблемът. Ще се справиш ли с цял раздел за 2 седмици? Имаш си достатъчно грижи? Да. Двамата си ден ще се справим, нали? Кога спите? Сънят се надценява. Заемаме се. Дай ми това. Весела нова година. Ето винаги казваш да. Сама го предложих. 2 седмици за цял раздел. Учил си фотография, нали? Да. Наед си. Вземи ли оборудване под наем? Какво ще снимам? Изненадай ме. Аманда.
Тък му щях да те търся. Здрасти, Меган. Весела нова година. И на теб. Довърши ли рецензията на романа на Кара Рено? Почти. Добре. Когато си готова, ми я изпрати. Приятелка ми я искам да разбера мнението ти. Разбира се. Супер! Говорим за вълка. Здрасти! Щях да ти звъня. Меган, свободна ли си? За това щях да ти звъня. Не ми казвай. Знам, че щяхме да избираме рокля заедно, но... Натрупаха ти още работа. Трябва да започна. Ще се видим на партито. Добре, явно трябва да си избера роклята сама. Клоня към леопардовата. Кара, мисля, че се връщат на мода. Не. Да, окей. Добре, добре. Идвам, не напускай къщата с рокля на петна. Добре, до скоро. До скоро. Леопардово? Ужас. Тук е като в магазин на черен петък. Просто съм обстойна. Всичките ти отиват. Защо се напрягаш? Не се напрягам, но това е първата нова година с Бен. Нали преживяхте Коледа? Да, но Коледа е Коледа. А на нова година започваш да мислиш за бъдещето. Бен те обича, независимо дали си с рокля на Версаче или с чувал за картоф. А леопардова рокля? Не слагай тази рокля. Какво е това? Това е твоята рокля. Да, бива си те. Да. Намери ли си кавалер? Малко съм заета. Ами и Шон? Шон? Защо се сети за него? Подхождате си. Да, но се случват разни неща. Пишете си, чувате се, но... Той беше страхотен. Уви, графиците ни се разминават. Какво каза? Нищо. Еха, изглеждаш готова. Твой ред е. Добре. Имам си хубава. Здрасти. Изглеждаш прекрасно. Съжалявам, че закъснях. Да, Кара трябваше да пробва всяка рокля, която има. Радвам се да те видя. И аз. Нямаме време да се видим, откакто започнах на новото място. Добре ли върви? Има работа, определено. Е, ще ви донеса питиета. Да. Добре. Идеален край на годината. Каква година само? Не ми говори. Преди година ти се беше отказал от мъжете, аз бях асистент в списание Малари, а ти работеше в Саян. На здраве за неспазените обещания. За добро, надявам се. Шон, здравей! Здрасти. Здрасти. Здравей, Меган. Шон. Мина... Да. Още ли погоряваш света с писание по списание? Да, проектите не се ръководят сами. А ти още ли сглобяваш хора? Ние, лекарите, на практика сме нескопосани дърводелци. Нескопосани? Ти ми намести китката. И ето виж, оправи се. Като по чудо. Хей, виж, съжалявам, че не ти се обаждах. И аз, че не ти писах. И за онзи път, когато отмених срещата, беше натоварено в офиса. И аз, че отмених срещата след нея. Значи и двамата съжаляваме. Да. Тогава да ти вземем чаша вино. Каберне? Да. Шегуваш се. Съвсем не. Имаше поне 10 енота в лагера ни. И си ги броил. О, да. Бяха майката, таткото, чичето, лелята, близнаците също. Да, всички бяха там. Е, седмицата след нова година, зает ли си? Всъщност ще се местя. Да, приех работа в нов кабинет. По-малко операции, повече прегледи. Вълнувам се. Това е страхотно. Радвам се за теб. Една минута до нова година. Дали да... Да. Се връщаме. След теб. Добре. You
Изпускаш красивата гледка. Напротив. Десет, девет, осем, седем, шест, пет, четири, три, две, едно. Честита нова година! Честита нова година! Честита нова година! Да! Честита нова година! Честита! Благодаря. Чувстваш ли се реализирана? Не. Какво значи това? Помисли ли за езерото, Клара? Тръгваме в четвъртък. Чака ни дълъг уикенд. Храна, забавления и сноуборд. Кара, иска ми се, но... Ще бъде като годишнина от деня, в който бяхме заклещени в хижата заедно. Повярвай ми, много ми се иска, но... Работа и прочие. Разбирам. А и ще е хубаво с Бен да си починете заедно. Да, разбира се. Той ще работи и ще се мъчи да продаде прототипа си. А аз кого ще ям фондю? Онова меко швейцарско сирене. А помниш ли е белгийския шоколад? Добре, добре, спри, спри. Ще говоря с Индра. Може да измислим нещо. Може би. Добре. Лесно беше. Просто казвам, че е странно. В новия край... Вглъбяваш се. В стария край двамата се женят и заживяват щастливо, а в новия се разделят. Ей? Ами, струваше ми се, че образите са базирани на нас. Не може да си сигурен. Брат Лангстън, Бен Ливингстън, същите инициали. Това не значи нищо. Прав си. Знам, че е налудничаво, но покрай бизнеса не съм на себе си. Ще занесеш пръстена, нали? Разбира се. Планирам нещо мащабно. Щом мине срещата с Портър. Падаш на едно коляно и започвате своя щастлив живот. Именно. Добре, трябва да затварям. До после. Здрасти. Здравей. Събрал си багажа? Да, само да натоваря прототипа и сме готови. Супер. Чули се с Меган? Още не. О, като говорим за нея. Меган? Познай какво. Мога да дойда. Сериозно? Как успя? Пускаме раздел за пътувания и предложих на Синдра да пишем за езерото, Клара. Значи ще работиш? Да, и ще дойда само за ден. Но е по-добре от нищо, нали? Няма да се оплаквам. Добре, Ситън, тръгваме натам. Супер. Следващия път ще се видим на фона на заснежени склонове. Нямам търпение. Супер. Накратко, новата технология прави бордът по-достъпен. Вярвам, че в планината има място за всеки. Господин Ливингстън, откакто съм в бранша, не съм бил толкова зашеметен. Точно това ще каже Портър. Убедена съм. Похарчихме много пари за новата дъска. Ако Портър не инвестира, ще фалираме. Измисли ли име вече на новата дъска? Разбира се. Стотици. Трябва ти само едно. Кога е срещата? След обяд. Извинявай, не искам да говорим само за работа. Да мине срещата и ще останем само двамата. Как е минала само година? Сякаш беше вчера. Запазил си същата хижа. Стори ми се уместно. Дай на мен. Дом, роден дом. Няма кошница с подаръци. Явно сноуборд и чарм няма ефекта на Сайън. Дойдох само заради кошницата. Още мотивация, за да си я заслужим.
Дори си запазил същата хижа. Невероятно. И аз казах същото. Здрасти. Здрасти, радвам се, че успя. Здравей. Здрасти. Доста си натоварен. Здравей. Ще разтоваря оборудването. Чака ни доста работа. Извинете ме. Кара, не беше ли забравила нещо? Вярно, бинтът. Ще си увия глезена, преди да се кача на борда. Наранила си го? Нищо сериозно, само изкълчено. Сигурно в кабинета имат. Меган, ти ходи там миналата година. Как бих могла да забравя? Шон ми изчупи китката. Къде е кабинетът? Трябва да отида за... Не, аз ще отида. Не е необходимо. Трябва да си почиваш. Сигурна ли си? За какво са приятелите? Веднага се връщам. Добре. Бивате. Нали я изпратих в кабинета? Тя не умее да отказва. Дори не трябваше да си чупи китката. Най-после получи реванш срещу огнището. Имам тайно оръжие. И какво е то? Запалка. Запалка, запалене на огън, революция. О, не, забравил съм я в другото яке. Аз ще ти донеса твоето тайно оръжие. Бижутерия Бъркли и синове. Ехо! Има ли някой? Ще си взема само малко бинт. Прощавайте, госпожо, аз... Шон? Какво правиш тук? Тук работя, ами ти? Чакай, новата работа е тук? За хубавото вино и по-хубавата компания. И теб си те бива. Знаеш ли какво? Липсва ми нещо. Мисля, че това е твое. Ананас? Най-предпазливият плод, но под повърхността най-сладкият. Миналата година мразеше тези дрънкулки, а тази година ми подаряваш такава. От тогава промених вкуса си за добро. За всички дрънкулки в живота ни. Чаровно. Подозирам, че дълго ще помним този уикенд. Ами... Здрасти! Радвам се да те видя. Не знаех, че работиш тук. Не го спомена на нова година. Е, обратно, добро не е непрекъсна. Да. Е, как върви новата работа? Още ми е първа седмица, но съм убеден, че ще... Точно каквото предписа докторът. Странно е пак да сме тук заедно, а? Да, супер е. Имам чувството, че не съм почивала и ден от миналата година. Да, познато. Затова избрах да се преместя тук. Заменям небостъргачи за планини. Операции за обриви. Да. Извини ме. Работата не спира. Опитай някой път да не отговориш. Няма да стане. Този път няма да ми го отнемеш. Не си чупи китката пак. Ще ме блъснеш ли пак? Не, умишлено. Благодаря. Моля. Е, какво има? Трябва ми бинт. Кара си я изкълчила глезена. Бени, Кара ми казаха, че няма да идваш. Чакай, те знаят, че работиш тук? Не са ми споменавали. Смяната ми тъкмо приключи. Можем да изпием по едно кафе или... Или да дойдеш в хижата и да поздравиш другите. Да, супер. Ще бъде. Ей,
Прочетох новия завършек. И какво мислиш? Краят е много по-отворен. Оставям нещичко за втората част. Не искаш ли детективите да се съберат? Това беше първата ми идея, но не бързаме, нали? Да, май да. Здравейте! Как сте? Шон! Здрасти, Шон! Надявах се да се отбиеш. Старата хижа. Идеална е. Вино? Моля те. Не спомена за новата работа на Шон. Така ли? Да. Благодаря. Мекс, готов съм да... О, здрасти. Шон, това е Итан. Итан, това е Шон. Шон е лекарят в курорта. Приятно ми е, дано не се виждаме. Защо? Не искам да се озова в кабинета. О, да. Стискам палци. Итан е мой колега в Хейден Лейн. Итан, къде работеше приятелката ти? Учителка е. Вярно, да. Итан си има приятелка. И тя е учителка. Е, прекрасно е, че отново сме под един покрив, но трябва да снимаме, докато имаме дневна светлина. Дай ми 5 минути да подготвя оборудване. Добре. Шон ще дойде с вас. Сигурно знае къде са хубавите гледки. Тук съм от 3 дни. С 3 дни повече от Меган. Добре, може да съм чувал за някои места. Идеално. Идеално. Грозде? Да. Грозде. Излизам на въздух. Знам какво правиш. Не знам за какво говориш. Намерих нещо в джоба на Бен. Страх ме е да попитам. Касова бележка. Супер, значи пазарува. От бижутерски магазин. Мислиш, че той... Така, чакай. Може да е за друг вид бижу. Колие. Видях цената. Твърде висока? Твърде ниска. За тези пари не може да купи нищо. Тогава не може да е пръстен. Може да не е купил пръстен, а да е стеснил пръстен. Всичко сочи към едно. Предложение. Тя ще се досети. Не и този път. Ще я изненадам. Така. Прости ми, че съм скептичен, но ти не можеш да изненадаш с чаша кафе, камо ли с предложение. Платих в брой, пазите роклята в магазина. Има рокля? Има рокля. Обадих се на сватбения агент на Денис, който ме свърза с шивача, който ми даде размерите на кара. Чакай, нали не му каза, че си намерила бележка? Абсурд, не е след рождения ми ден. Трябваше да се направиш на изненадана. Каза ми, че ще работи до късно и чух сирена на фар. Той не работи в близост до вода. Всеки щеше да се досети. Добре, ще се правя на изненада. Да. Този път ще съм небрежна. Ами е пръстена? На майка ми. Карах 60 км, за да го стесни. Кара няма как да разбере. Да, но ще разбере. Не този път, казвам ти. Няма си представа. Ей, Меган. Готов съм. Супер. Тръгваме ли, Шон? Да. Приятно изкарване. Не бях сигурен, че ще се справиш. Беше като да хвърлям стрелички по дартс. О, не, трябва да се подготвя за срещата. Супер, успех. Благодаря. Мисля да се разходя, аклиматизирам се. Добре, имам изненада след срещата. Супер. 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 Да ти помогна ли? Не, благодаря. Завършила фотография. Да. Полека. Не оцели. Тук е толкова красиво. Има страхотни гледки от западния връх. Ако се качим на лифта, после има малко ходене. Добре. Ще направите хубави снимки. Звучи идеално. Забравих си светломера. Вие се качвайте, ще ви настигна. Няма проблем, ще се върна. Чакай! Да. Добре. Насам? Да. Да, добре. Ти кога...
Първо ти. Не ти. Не ти. Път на дамите. Забравих си мисълта. Е? Става ли? Определено. Как откри това място? От спасителната служба ми казаха, но не съм се качвал. Мисля, че ще се връщам всеки ден. Я дай да видя. Страхотно. Служи върха от дясната страна на кадъра. Добре? Да. Я дай да видя. Ето. Филтър използваш ли? Ами... Поляризиращите филтри не са ли подходящи за навън? Да, но използвам коригиращ филтър. Ясно. Е, може би, ако снимаш по-скоро насам, повече на бе, схващаш ли? И каква апаратура използваш? Апаратурата е... Меган? Един момент. Не, няма проблем, Меган. Разбрах. Аз видях нещо, което искам да ти покажа. Насам. Добре. Итан, ей, сега се връщам. Добре, ще се оправи. Какво искаше да видя? Нищо, само да те отдалеча от Итан. Но аз работя. Сериозно? По-скоро му висеше на главата. Не е вярно. Ти правеше нещо, ето... такова. Гледаше, а после... надничаше... Шон! И ръчкаше... Шон, не съм... Може ли това, може ли онова? Не, не! Не! Добре, предавам се. Не съм му висяла на главата. Е, може би... Хубаво, може би малко му висях на главата. Само малко. Ей, утре пак съм сутрешна смяна, но... ако имаш време, може да обядваме? Искам ми се, но утре се връщам в Сиатъл. О! Много скоро. Жалко, нямаме време. Да, жалко. Е, какво мислиш? Прототипът ти е страхотен. Сякаш се носи по въздуха. Такава беше целта. Шоколад? Прочете ми мислите. Трябва да качиш Портър на борта. Интересното е, че повечето шефове не карат сноуборд. Не знаят какво изпускат. Два, моля. Благодаря. Благодаря. Как мина срещата с Портър? Отложи се за утре. Какво? Защо? Той е зет човек. Ще се срещнем утре. Спомена някаква изненада. Знаеш каква е. Не се престрои. Не, нямам представа. Боях се, че ще ме разкриеш, но трябваше да изчакам. Това е нещо, което не ми е минавало през ума преди да те срещна. Но ти ме вдъхнови, за което съм ти вечно признателен. Това е каска? За сноуборд? Не обикновена каска. Отзад има дупка за опашка. Помниш ли? Беше твоя идея. Да, страхотно е. Пробвай я. Това е новият ни продукт. Може ли? Сериозно? Стискай палци. От години искам такава. Стои ти страхотно. Наистина?
Супер. Благодаря ти. Наистина. Оценявам го. Моля. Какво пропускам? Бях сигурна, че ще ми предложи. Ами не може да си права всеки път. Не е ли страхотно, че е използвал идеята ти? Да, страшно е мило. Вероятно се държах тъпо. Сигурна съм, че не си. Забавлява ли се с Шон? Много. Бях забравила колко чаровен, умен и забавен е. И красив. Дори не ми напомняй. Все хубави неща. Да, все хубави, но сега той е тук, а аз съм в Сиатъл. Когато утре си тръгна, каретата ще се превърне в тиква. Оценявам, че дойде, макар и само за един ден. Бих прекусила и океана за теб. Очаквах да е малко по-развълнувана. Каската беше нейна идея. Сигурен съм, че просто е притеснена за книгата. Няма защо да се притеснява за книгата. А ти защо се притесняваш? Моля? Новия край? О, не. Не, не се притеснявам. А, добре. Боях се, че цял уикенд ще сватосваш измислени герои. Не. Само теб и Меган. Май сте се забавлявали? Тя е страхотна, забавна, умна и... необвързана. Но живее в Сиатъл. Сутринта ще снимаме из хижата и до вечера ще сме обратно в Сиатъл. По-забавно е да караш по пистите, отколкото в дърветата. Как е така? Добре. Без сноуборд поне 48 часа. Добре. Гледай да си почива. А ски може ли? Какво? Не. Нито сноуборд, нито ски, нито шейни, нито въргаляне в снега. Добре, благодаря. Здрасти. Здрасти. Още бинт ли ти трябва? Всъщност, с Итан поговорихме и решихме, че пътуването не е само гледки, ами другите сетива. Сигурен съм, че са пренебрегнати. Много смешно. Имам предвид, да, пътуването е гледки, но също така вкусове, шумове, изживявания. Да. И решихме, за да уловим всичко това, да останем. Оставате? Да. Супер. Да. Тоест, повече време да проучваш. Остава ли късният обяд? Да. Хайде, де! Изглеждате заклещена. Да, не успявам. Мога да помогна. Понякога влиза лед в закопчалките. Трябва да го изтупаш и... просто е. Много благодаря. Щях да се прибирам с борда. Аз съм Лиза. А аз съм Кара. За първи път се качвам на сноуборд. Всеки започва от някъде. Да можех да мръдна. Не съм се спуснала и веднъж. Мога да ви дам някои съвети, ако искате. Бях твърдо решена да се справя сама, но кого се опитвам да впечатля, имам нужда от помощ. Да действаме. Добре. Започваме с обувките. Да. Така как е? Все едно съм доведената сестра на пепеляшка в стъклената пантовка. Супер, значи са идеални. Другите бяха твърде широки. Ай, сега се връщам. Благодаря. Кара, какво правиш, когато не даваш уроци по сноуборд? Писател съм. Почти. Първата ми книга не е издадена. Ако пишеш, си писател. Мисля, че не опира само до това. Ако спусна детската писта, ще се пиша сноубордист. Справедливо. Може ли да попитам, защо точно сега? Сноуборд ли? Завършване на гимназия. Не аз, дъщеря ми. Сякаш вчера я учих да си връзва обувките. Ако времето ще лети така, няма да го пилея.
Сноубордът е приятно нещо. За теб, може би. Ако се спусна по хълм върху дървена дъска, значи мога всичко. Всъщност, права си. Материалите стават все по-добри, но харесвам нагласата ви. Бен, какво правиш тук? Дойдох за малко вдъхновение. Това сигурно е приятелят ти. По последни данни, Бен Ливингстън. Здравей. Това е Лиза, тя се учи да кара сноуборд. Предупредих ви, кара вече ми даде някои насоки. В добри ръце си, тя е добра почти колкото мен. Сериозно? Много по-добра. Хубаво е, че идвате заедно. Много е романтично. Да, това е мястото, на което се запознахме. Преди година. Съпругът ми от години идва тук по работа, но аз все бях заета. Какво работите? Планирам събития. Рождени дни, бар мицва, сватби също. Здравей, Синдра. Меган, как върви в планината? Супер, наистина супер. Толкова е супер, че ни трябват още ден-два. Ако ти трябвам в офиса, с радост ще се върна, но... Не, мисля, че е фантастично. Така ли? Да, страхотно, браво. Мислех си да направим обстойна фотография. И аз си мислих. Да? Имаме снимки, но трябва да направим някое видео за уебсайта ни. Вярно е. Ако нямаш време... Не, с радост ще помогнем. Ще стане. Супер. Доскоро. Доскоро. Е? Какво каза тя? Че може да останем уикенда. Да? Да. И ще заснемем клип за уебсайта. Значи, освен фотостатия, сега имаме и видео. Именно. Надявах се да я забравиш. Ще е трудна за купуване, когато се разпродаде навсякъде. Намерих правописна грешка и искам да я поправят. Ще се побъркам, а книгата още не е издадена. Това е важна стъпка, разбирам те. Списанието на Меган ще я рецензира. Ами ако не им хареса? Имам опит с лоша преса. Не го вземай при сърце. Смяташ, че няма да им хареса? Какво? Не. Тогава защо лоша преса? Пропускам ли нещо? Не, извинявай, притеснена съм. Не трябва да се притесняваш. Скоро светът ще научи онова, което аз вече знам, че ти си прекрасен писател. Апропо, много харесвам това сако. Не искам Портер Мейсън да ме подцени. На мен ми действа. Не знам как го правиш. Започваш от нулата, а някак все още си уверен. Всеки се колебае, Кара. Освен теб. Ако бях останал в Сайън, щях да съжалявам. А сега? Не го мисля. Макар, че напуснах доста импулсивно. Потръгна ти. Може би трябва да си по-импулсивен. Ще видим това. Боже мой. Много е вкусен. Тайната рецепта на Бен, която бе предадена на мен, а днес на теб. Лесно е. Много ти благодаря. Поласкана съм. Когато излизаш на такъв късен обяд, кой пази кабинета? Имам пейджър. Никога не звъни, освен ако не е спешен случай. В началото мислех, че не работи. Пейджър? Да. Сериозно? Да. Ало, за теб е. 21 век звъни. Стига! Пейджър! Пипна ме. Слушай, миналата година с теб ни беше забавно, нали? Най-хубавата част от годината ми. Ами ако проследим стъпките си, игра на викторина, къмпинг на закрито... Не, сериозно. Да повторим хитовете. Да. Добра идея. Ало, Ники! Как е моето момиче? Да, и аз се вълнувам да те видя. Много ще се забавляваш, ще се погрижа. Да, до скоро. Племенницата ми, Ники.
Племенницата ти. Извинявай, бях забравил. Сестра ми и мъжът ти ще дойдат, а утре имам почивен ден. Обещах да гледам Ники. Бедната ти племенничка. Ще трябва да ви се изчечу си цял ден. Не я завиждам. Ей, за твое сведение, аз съм готиният чичо. Какви ли са другите? Всичко е наред. Прави каквото трябва. И без това утре ще съм много заета. Може да дойдеш с нас, ако искаш. Сигурен съм, че Ники ще се зарадва. Сериозно? Да. Не искам да ви прекъсвам срещата. Не, няма. Тогава... Добре. Здрасти, Бен. Портър. Много съжалявам, че се разминаваме цял уикенд. Ти си зле човек, разбирам. Докато беше в Сайън, си помагахме добре. Бих искал това да продължи. Аз също. Чудесно. Какво ми носиш? Много е вълнуващо. Извинявай. Ало? Не, казах 10 000 броя, не 100 000. Тръгвам натам, не подписвай нищо. Тогава ги забави. Аз тръгвам. Бен, чувствам се ужасно. Може ли да отложим? Всъщност имам други планове за уикенда. Извинявай, другия път ще имаш пълното ми внимание. Обещавам. Добре, какво ще кажеш за утре? Утре не става. Да опитаме в неделя? Да опитаме. Благодаря, Бен. Ръководил си голяма компания, разбираш ме. Сега снимаме. Добре. О, благословена амброзия. Казах ти. Итан, как изглеждаме? Потекоха ми лигите. О, да. Готови сме с първото от петте сетива. Мисля, че да. Добре, ще прехвърля снимките и ще се видим после. Да ви е сладко. Благодаря, Итан. Много ви благодаря за помощта. Това оправдава биенето на целия път до тук. Мисля, че Меган ще го бие все по-често. Я стига. Какво? Нищо, наистина. Падаш си по мъж, който работи тук. Добре, добре, просто съм реалист. Докато съм тук, се забавляваме, но щом се върна към реалността, всичко ще остане в миналото. Ако времето с някого ти прилича на фантазия, опитай се да превърнеш в реалност. Не е толкова просто, колкото звучи. Дали ти не го усложняваш? О. Ей, не се познаваме. Не приемай думите ми при сърце. Да. Но имам някакъв житейски опит. Мисля, че си права. Не мисля, че ти ще избягаш. Аз? Да, ти. Какво става между теб и гаджето? Нищо не става, просто не разкодирах посланието. Мислех, че ще ми предложи и сгреших. Струва ми се, че те бива в разкодирането. Това и е суперсилата. Един филм не мога да изгледам с нея. Все ми разваля края. Може би и се е разколебал. Напрегнат е покрай работата. Какво? Приемникът ти работи добре. Потърси проблема в предавателя. Не разбирам. Умееш да долавяш чуждите сигнали, но понякога ние самите изпращаме сигнали неволно, погрешно. Бивате. Добре, би трябвало да съм готов. Как изглеждам? Като Марвин Марсианеца. Няма значение как изглеждам. Стига видеото да стане. Запазих снегоход за утре. Кадрите през планината ще са супер. О, да. Ще взриви сетивата. Езерото Клара. Усети вятъра. Помириши боровете. Чуй двигателя. Знам. Аз ще работя, ти лягай. Ако искаш, утре мога да отида сам. Какво? Не бих ти го причинила. Не каза ли, че ще идва племенницата на Шон? Помогни му. Мога и двете. Меган, заслужаваш половин секунда да не мислиш за работа. Забавлявай се. Казваш го, за да караш снегохода с бясна скорост, нали? Лека нощ. Лека нощ.
Здрасти, Аманда. Меган, извинявай за късния час. Нищо, какво има? Довърших рецензията на Кара Рено. Да, и? И не е на 100% положителна. Знам, че ти е приятелка. А ти си вършиш работата. Ще ти я изпратя преди да я предам на Синдра. Моля те, прочети я. Да. Благодаря, Аманда. Как мина, Спортер? Пак отложихме. Имаше някакъв случай с грешна десетична запетая. Леле, дано я оправи. Утрешният ден е мистерия. Вярно е. Но аз случайно знам, че си заслужаваш чакането. На колко години? 15. Каква е? Чичо Шон! Ники! Добре дошла в планината. Здрасти! Тя е моя приятелка, Меган, от хижата миналата година. Значи ти работиш в Хейдън Лейн? Да, аз съм. Много яко. Срещаш ли се с разни знаменитости? Понякога. Разкажи ми за тях. И аз искам да работя това. Някой ден може да стана стилист или ветеринар, защото обичам животни. Комбинирай ги, като направиш списание за животни. Не се смей, Чичо Шон. Да, Чичо, не се смей. Идеята е супер. Абсолютно. Коя е най-известната звезда? Запознала си се с нея? Дойде в офиса за снимки. Каква е тя? Гласът ти е още по-меден на живо. Пяла е? Пя. Имаш страхотна работа. Понякога, да. Тези къшки са и големи, отзад имам по-малки. Стой тук, имам въпроси. Тук съм. Май не те харесва. Но е права. За кое? Ти си много готина. Така ли? Каза мъжът, който буквално сглобява хората. Но моите пациенти не пеят по време на операции. Надявам се. Знаеш ли, приятно е да ти напомнят, че имаш страхотна работа. Понякога го забравям. От стреса? Понякога. Не ме разбирай погрешно, обичам работата си, но напоследък се претоварвам. А сега и рецензията. Тя ли те напряга? За книгата на Кара е. Аз и предложих да я рецензираме, без да се замисля, че може да е отрицателна. Обсъди ли го с Кара? Още не съм я прочела. Уикендът трябваше да е забавен. Не искам да го разваля с лошата новина. Готова съм! Супер! Да вървим! Не е ли страхотно, че твоята книга ще бъде на тези рафтове сред класиките? Не съм сигурна. Е, аз съм сигурен. Наред ли е всичко? Рецензията в списанието на Меган. Да. Очевидно, рецензентът не е бил очарован. Прочете ли рецензията? Още не. Чух Меган да разказва на Шон. Кара, знаеш, че обичам кримките. Двамата сме фенове на Агата Кристи. Книгата ти е добра. Гарантирам ти го. Ами ако мечтата ми е да стана писател, си остане просто мечта. Ами ако се събуди и осъзнае колко е нелепа. Великият Гетсби. Чикаго Трибюн го обявява за маловажен. Е, тази маловажна книга сега е сред най-великите романи. По пътя на Джак Керуак. Труман Капоти я нарича драскане, не писане. Това не пречи да вдъхнови стотици младежи да обиколят страната, включително мен. Моби Дик, тримата мускетари. Няма книга из тези рафтове, която да не е била критикувана. Ако е в сърцето ти, тя е неприкосновена. Ясно? Ясно. Ако не можеш да ни откриеш, отиди на информационното бюро. Ще се видим навърх!
откриха! И ние ще те открием. Добър опит. Сестра ми ще ме убие. Не, няма. Просто се отпусни. Нали и за това се премести и тук. Защо замених операциите с обривите ли? Бях изпаднал, нека го наречем дупка. Запитах се кога за последно съм бил щастлив. И отговорът беше тук. Не всички сме като теб. Да се справяме с всичко и да искам още. Да, понеже съм много по-бърза от теб, имам излишно време. Много по-бърза? Много по-бърза. Ако не ме откриеш, на информационното бюро съм. Ще се видим там. Да. Коя част от човешкото тяло е халуксът? Халукс? А – гърло. Б – бедро. В – палец на крака. Г – лакът. Ти трябва да знаеш, ти си лекар. Води ни с една точка. Аз бих заложила на лакът. Лакът ли е? Палец на крака. Сериозно? Палецът? Сигурен ли си? Да, наравно сме! Беше напрегнато. На мен не го казваш. Схвана ми се халуксът. Да поиграем. Следователската игра на Кара Рено. Добре. Каква е нейната история? Тук е с приятеля си, който е подозрително отсъстващ в момента. Къде е? Мъжка вечер? Гледа матч с приятели и тя скучае. Или е в леглото и се възстановява от кофти падане на пистата. Защо не го обгрижва? Обгрижва го. От 2 дни му нагласи възглавницата и му носи супа, но вече се изморила. Искала е да се разходи. Казала му е, че отива до кабинета. За бинт заглезена му. О, какво ще кажете, следовател? Изумително бързо се е възстановила. А сега ще четат Великият Гетсби в леглото. Колко романтично. Има кофти от сиви. Добре. Всичко се свежда до този въпрос. Знам го. Г е. Ако си сигурна, ще ти се доверя. Но ако не си, искам да ми кажеш. Сигурна съм. Г е. Стичес. 100%? Да, довери ми се. Хайде, натисни Г. Ама напълно ли си убедена? Хайде, натисни Г. Давай! Да! Думата династия е изтъркана. Така си е. Но в този случай е синоним на шампиони в поредната викторина. Да, и нямаше да се справим без Ники. Ники има страшни музикални знания. Как може да не сте чували за Шон Мендес? Мислиш, че си готиният, Чичо. Чувал съм за Шон Мендес, просто не бях сигурен за песента. Разбираш ли? Беше ми много приятно да се запознаем, Ники. На мен също, Меган. Беше ми весело, Чичо Шон. Прав си за нея. Вашите те чакат. По-добре тръгвай, преди да те обявят за изчезнала. Добре. Лека нощ. Лека нощ. Тя какво имаше предвид? С кое? Ами думите й. Беше прав за нея? Казах и, че те бива на викторини. Да, разбира се, да. Мислех, че ще снимаш само клипове. Снимките са страхотни. Само държа апарат. Не, уловил си нещо невероятно. Благодаря. Ами тези... Штракнах ви няколко пъти. Не съм забелязала. Беше разсеяна. Аз... За 5-те сетива на пътуването си мислех как да предадем усета чрез снимка. Ами ако не е буквално? Ами ако говорим за това как пътуването може да докосне сърцата ни... Много добра идея. Е, снимките ти, Шон, мисля, че
предават това усещане. Ще ти изпратя файловете, за да избереш любимите си. Добра работа, Итан. Благодаря. Итан? Да? Имаме всичко нужно. Може да се прибираш. Аз ще се возя с Кара и Бен. Добре. Благодаря. Лека нощ. Здрасти. Здрасти. Забавлявахте ли се? Едва и смогнахме. Но да, Ники е прекрасна. Как мога да направя уикенда вечен? Ще я разпитам. Дали с Шон ще останем само с това? Страхотни уикенди веднъж годишно, докато работя. Съществуват телефони, с които може да говориш с хора от разстояние. Ха-ха, гледала съм този филм. И знам как свършва. Но два страхотни уикенда е по-добре от нищо, нали? Ти напълно ги заслужаваш. А ти? Всичко наред ли? Какво? Да. Добре съм. Кара Рено, познавам те. Не си добре. Чух разговора ти с Шон за рецензията. Кара, толкова... Не, не се тревожи. Не искаше да развалиш почивката ни, защото сме приятелки. Ще помоля Синдра да не публикува рецензията. Знаеш, че не бих злоупотребила с приятелството ни. И лошата реклама също е реклама. Добро утро. Здрасти. Дано си се наспал. По няколко минути. Чули се, Спортер? Не, още не. Добре изглежда. Знам. Благодаря ти за онова, което ми каза вчера в библиотеката. Беше от сърце. Може ли да взема борда? Да, разбира се. Супер. Добро утро, тренер. Добро утро. Какво ми носиш? Нали твоят борд ти тежеше? Мисля, че открих тайното ти оръжие. Добре. Цялата съм слух, само да си сложа каската. Дано да ми стане. Супашка е малко неудобно. Ето, пробвай моята. Гаджето ми я направи с дупка за опашка. Супер, благодаря. Моля. Страхотно, нали? Как никой не се е сетил? Добре, готова съм. Гледай да са добре затегнати. Така, да започваме. Ще можеш ли? Да. Прекрасно. Добре. Да. Бордът е приятен. По-лек е и удобен за балансиране. Чудесно. Бен ли го направи? Да, по своя рецепта. Страхотен е. Ще започнем с най-лесното. Доверявам ти се. Разбира се. Започваме. Тръгваме по склона. Ще се справиш. Точно така. Браво. Ей, Лиза. Кара, не смей. Не. Кара, Кара. Добре. Добре. Да. Браво. Точно така. Успя? Да. Чудесно. Пръсках ли сняг? Съпругът ми даде сноуборд с парк, защото ги произвежда, но мисля да си взема от тези, щом аз се справих. Супер. Всеки започва от някъде. Всеки започва от някъде. Какво? Всеки сноубордист. От работещите майки до златните медалисти, всеки започва от някъде. Да. Нали искаш да запазиш цените ниски? Портер няма да инвестира, ако не излезе на печалба. Какво общо имат всички сноубордисти?
че започват като начинаещи. Май напипа нещо. Трябва да доизгладим концепцията, но все пак всеки започва от някъде. Трябва ти само име. Клонях към Гръм. Гръм звучи като състезателен кон. Знам ли? Бордът е елегантен и лек. Може би и перото. Перото е деликатно. Да. Този борд е здрав и надежден. Ще измисля нещо, но ти благодаря за идеята. Казахме, че ще се върнем по стъпките си и къмпингът на закрито беше от тях. Беше последната. Знаеш какво казват? Какво казват? Всяко хубаво нещо си има край. Де да не беше така? Шон? Да. Някога мислиш ли за това? За кое? Защо това, каквото и да е то, не потръгна в Сиатъл? Ти беше заета. Аз бях зает. Заети хора сме. Това едва ли ще се промени. Тоест, толкова усилия съм положила, за да стигна до тук, че ако спра, всичко ще си отиде. Но това улесни нещата. В смисъл? Имахме толкова специални изживявания тук, че може би сме си мислили, че когато се върнем в Сиатъл, магията ще изчезне. И може би заетостта е само оправдание да не поемем риска. Или просто се преработваме. Да, може би. Не е готова. Обичам я средно изпечена. А пък аз обичам моята добре изпечена. Тук се диша по-дълбоко. Да, чист въздух. Помниш ли Камп Сноу? Да. Помагат на деца в неравностойно положение. Да, усмивките на лицата им, когато се качат на сноуборда за първи път. Винаги си бил щедър. Но тези деца се прибират с блеснали очички. После научават цената на оборудването. Не мисли, че не си дал достатъчно. Но с моя нов полимер децата могат да си позволят свой борд. Затова е толкова важно за мен. Има място за всеки. Това е повече от слоган за мен. А Charmed не е само бизнес за мен, както романът не е просто книга за теб. Да. Аз изживявам всеки детайл, както ти всяка дума, нали? Защо промени края? Защото издателят ме помоли. Издателят те помоли да махнеш предложението? Не точно. Помолиха за по-отворен край и това измислих аз. За какво става дума? Извинявай, че го спомнах. Краят не ти ли харесва? Нима героите не са базирани на нас? Чакай, за това ли не ми... Не, Бен. Те са просто герои, не са нас. Изобщо? Ами, да, всеки писател черпи от живота си, но ние не сме разследвали Обир. Значи промяната в края е само бизнес решение. Да, какво друго? Извинявай, но ми се струва нещо повече. Смяташ, че съм разделила героите, защото тайно не те обичам? Не, нямах това предвид. А какво, Бен? Исках да кажа, че може би в този край има въпроси, на които ти самата търсиш отговорите. Всеки се разколебава, но не може да виниш книгата ми. Разколебава ли? Ако си искал да ме попиташ нещо важно, а после си се отказал. Ти знаеш за... Как? Намерих касовата бележка от бижутерския магазин. Човек не може да те изненада. Не знам защо се опитвам. Такъв проблем ли е, ако не е изненада? Да, всъщност е проблем.
Този уикенд беше важен за мен. Как можахме да се скараме за измислени образи? Аз се карах с сестра ми, кой да играе с тиранозавъра. Полудявам ли? Не. Ти си си луд. Винаги си ми бил идол. Я стига. Сериозно? Ти си екшен герой. Все се гмуркаш в непознати води. Този Бен, който се колебае, не си ти. Онзи Бен, когато познавам аз, търси друг инвеститор, когато първият го отреже. А ти си моят герой. Не е нужно да ми връщаш комплимент. Имаш напрегната работа, хората ти поверяват живота си, а ти не се колебаеш. Винаги си усмихнат. Виждал ли си патица да плува? Да. Над водата. Спокойна. Под водата. Краката ѝ въртят като луди. Добре. Опитвам се да кажа, че спокойствието, което привидно имам, го нямам. Просто се изпълнявах дълга. Ако героят открадне кралската корона, ще ме заведе ли в Англия? Той е мислял, че героите са базирани на вас, а после ти си ги разделила. Притеснил се. Но героите не са базирани на нас. Какво? Детектив брат Лангстън. Да. Брат Лангстън, Бен Ливингстън. Да, същите инициали. Ето защо все ме бъркат с Кал Рипкен. Не са само инициалите. Всичко... Добре. Брат Лангстън е красив, грижовен и щедър. Но брат обича буритоса, Бен Братвурст. Той е Бен. Как не съм го осъзнала? Ти си единствената. Но аз искам Бен да ми предложи. Не бих променила края, за да го откажа. Връзката е плашеща. Понякога не осъзнаваме, че сами се саботираме, за да не бъдем наранени. Толкова съм глупава. Не, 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 не си глупава. Ти си най-умният и талантлив човек, когото познавам. Написах роман, който критиците мразят. Един критик и не го мрази. Прочела си рецензията? Да, тази сутрин. И ти трябва. Не съм в настроение за това. Не, не. Прочети я. Аз отивам на пистата. За последен път, преди да се върна към реалността. Романът на Кара Рено, момичето, което знаеше твърде много, е сред най-обещаващите дебюти в криминалния жанр от доста време насам. Това прави дребните му недостатъци още по-странни. Написано умело, пълен с измами и разкрития, но това, което го прави истински привлекателен, е неговото сърце. История за това, как понякога, за да разгадаем една загадка, трябва да потърсим отговора в себе си. История, преплитаща интрига и романс, която ни предизвиква да спукаме черупката на образите в нея, да свалим маската, която всеки от нас носи в ежедневието си, за да открием истинската си същност. Сърцето е наградата под обвивката. И накрая ключът към разгадаване на мистерията. Рено не оставя и една излишна дума до последната глава, в която двамата главни герои необяснимо се разделят. Ало, Портер, чакай ме в библиотеката след 30 минути, ако искаш да си част от моя бизнес. Иначе ще отида при някой друг. Добре, 35.
Здравей. Здрасти. Шон ми каза, че ще си тук. Знам, че нямаш време, но искам да ти кажа нещо. Аз също. Съжалявам, че си тръгнах така. Когато държиш на нещо, то е като птица, стояща на рамото ти. Страх те е да мръднеш, защото може да отлети. Но истината е, че птицата може да отлети по всяко време. Затова ще мръдна с надеждата, че ще остане. Успех с предложението. Благодаря. Ако запецнеш, може да му кажеш, че Лиза харесва твоя борт много повече от Спарк. Лиза е карала Спарк? Доста сериозен борт за начинаещ. Да, съпругът ги произвежда. Портер Мейсън произвежда Спарк. Чакай, Лиза е... съпругата на Портер. Кога ще дойде Портер? След 15 на минути. Ще ми уредиш ли 25? Имам предостатъчно материал. Меган. Здравей, Синдра. Как си? Фантастично. Много ми харесва фотосесията. Чудесно. Итан ми изпрати колекцията от снимки. Пътуване през петте сетива. Изглежда изумително. Благодаря ти. Стартираме раздела за пътувания. Аз ще редактирам, ти ще ръководиш производството. Знам, че си натоварена, но ако някой може да се справи, това си ти. Не. Какво? Съжалявам, не мога и двете. Сериозно? Съжалявам, Синдра. Нямам толкова време. Итан е страхотен. Той е свръхквалифициран. Спокойно може да поеме раздела сам. Добре. Значи ще вършиш само два пъти повече работа от всички други. Може да ми плащаш двойно. Извинявай, не те чувам. Синдра, благодаря за разбирането. До скоро. Нямам търпение. Добре ли си? Много съжалявам. Не можах да спра. Аз... Сигурно се шегуваш. Май може да пенсионираме шегите, как аз съм блъснал теб. Добре ли си? Чакай да... Не знам, трябва да проверя. Май имам нужда от лекар. Добре, на кого да звънна? Шон, добре ли си? Да. Сигурен ли си? Добре съм. Много съжалявам. Така може да запазим ниските продажни цени. От Сиатъл до Алпите всеки започва от някъде. Борт за начинаещи. Борт за всеки. Има ли си име? Той е здрав, лек, елегантен, като част от теб. И може да те отведе на мечтани места. Крилото. Крилото. Добро е. Но ако ще инвестирам в него, трябва да го видя в действие. Предположих, че ще го кажеш. Ела с мен. Виждаш ли някой познат? Лиза? Ще се справиш. Добре. С тези борт и каска мога да полетя. Започвам. Изглежда като професионалист. Всеки започва от някъде. Да! Браво!
Мисля, че си готова. Нали? Беше страхотно. Да. Наистина. Мила, това беше изумително. Благодаря. Благодаря. С борда на Бени и няколко урока от кара се справих чудесно. Без помощ. Впечатлен съм. Виж тази страхотна каска. Може да се носи с опашка. Не знаеш колко е неудобно иначе. Прототип е. Решено е. Искам да започна да произвеждам и борда, и каската час по-скоро. Какво ще кажеш, Бен? Да разперим криле? Звучи страхотно. Ако някога си се съмнявал в себе си, бил си единственият. Цялата индустрия знае, че си гений. Гордея се с теб. Добре ли го правя? Абсолютно. Това е да си лекар, местиш разни неща и се надяваш да оцелиш. Не знам. Меган, добре съм. Добре. Всъщност, надявах се да те срещна. Съжалявам, че те изпреварих. Меган? Когато ти казах, че тук съм истински щастлив, казвах истината. Но сега осъзнавам, че не мястото ме прави щастлив. А ти? И аз изпитвам същото, Шон. Не са ми намерили заместник, така че мога да се върна в Сиатъл. Искаш ли? Този уикенд осъзнах, че съм поставила работата пред хора, на които държа. Искам да кажа... Хайде да спрем да се разминаваме. Бене. Ало? Шон, с Меган ли си? Тук е. Супер. Искам да изгоня кара от хижата за 2 часа. Помниш ли плана? Задействаме го. Сериозно? О, да. Заемаме се. Трябва ми помощта ти. Знам защо искахте новия край, но героите ми трябва да останат заедно. Супер. Благодаря за разбирането. Дали ще убедиш Аманда да напише нова рецензия? Ще върнеш стария край? Успях да убедя издателя да ми принтира другата версия. Гордея се с теб, Кара. Направо съм капнала. Колко време бяхме навън? 2-3 часа? Толкова ли минаха? Времето лети на пистата. Радвам се, че се позабавлявахме без прекъсвания. Да, като едно време. Добре, ще се връщам към хижата. Ти ще дойдеш ли? Не, ще довърша малко работа. Работа? Сериозно? Защото гледаш свои снимки с Шон? Добре. С какво заслужих толкова добра приятелка? Късметлика си. Така си е. Добре. До утре. До утре. Просрочена. Върнете я, моля. Can I love when I
изненада. Агата Кристи, четох я миналата година. Ти се опита да развалиш края. Невероятно е. Прочетох я два пъти, въпреки че знам края. Осъзнах, че дори да не те изненадам, историята пак ще е хубава. Как направи всичко това? С малко помощ от Шон. С много помощ от Шон. Кара, ти си най-изумителният човек, когато съм срещал през живота си. Божичко. Не знам къде ще ни отведе историята ни. Но знам, че ако сме заедно, ще имаш щастлив край. Кара Рено. Ще се омъжиш ли за мен? Сгреши заедно. Какво? Изненадваш ме всеки ден със своето сърце. Разбира се, че да. Ролито звучиха артистите Петя Абаджиева, Елисавета Господинова, Николина Чонова, Силви Стоицов, Васил Бинев, Светозар Кокаланов. Преводач Даяна Иванова. Тон режисьор Димитър Кокушев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.